До сега в страх. 5 от 6 травестита успяха да напуснат на време взривяваща се стая. Сега им предстои да разберат какво ще трябва да сложат в устите си. Така като ви гледам, честно да ви кажа, не мога да не се сетя за Dana International. Точно за това, днешната задача, която сме подготвили за вас, има типичен огнен интернационален привкус. Готови ли са да разберете какво ви предстои? Да. Не. Аз не съм готов, трябва ми време. Мисля да вземем да напълним вашите усти днес. С ето това. Люто! Алергична съм към люто. Днес ще трябва да изядете тези типични български пълнени чушки. Рецептата обаче бе определена от военните като едно истинско биологично или химическо оръжие, което определено е много опасно. Ето какво има вътре в нашите чушки. Японско васаби. Много люто. Индийско къри. Ужасно. Чили. Знаете какво представлява. И накрая, но не на последно място, типични български люти, сушени чушлета, селектирани и огледани някъде около Враца, в един, така да се каже, засекретен двор. Вашата задача ще бъде да изядете 3 от тези прекрасни вкусотии. И то за възможно най-кратко време. Двете най-бавни от вас ще се наложи да напуснат шоуто ни, разбити, разочаровани и, разбира се, разбутени. Първата дама, която ще започне днешното изпитание. Това ще бъде Лин. Лин? Мерси. Ще придобиеш ли други цветове по лицето си след като хапнеш от нашите чушки? Накъде повече? Достатъчно. О, повярвай, има накъде. Ще се откажеш ли? Не. Не? В никакъв случай. Добре. Елза, отново ме гледаш. Какво искаш да споделиш с нас? Мисля, че това е едно много кратно отмъщение Към кого? травеститите, за да не могат да им функционират дупенцата в тези супер месеци. Ще ви станат по-пеперливи езиците със сигурност. Лин, Да? готова ли си? Да. 3, 2, 1, старт! Момиче, как лапаш само? Люти ли моето момиче? Не е ли лютско? Ще ме погледаш ли в очите? Леко насълзени. Имаш време ли да? От носа ти излиза огън. Добре, още само една. Хайде, готай! Вече ви мразя. Люто ли е? Извинявай, че те питам в такъв момент. Дъхът ти определено става по-горещ. Лин, до тук 2 минути и 45 секунди. 2:45. Часовника ще спре едва, когато готвиш и последната частичка от нашата чушка. От тази последната, която държиш в ръката си. Лин, няма време. Наистина, доста се забави. Гълтай по възможно най-бързият начин, после ще мислиш, после ще плачеш. Лин, излагаш се. Много си бавно. Хайде, гълтай. Лин, гълтай! По-бързо! Браво! Край! Браво! Лин, ела тук! Твоето време е 3 минути 57 секунди. Можеш ли да кажеш нещо в момента? Обичам те. Целувка, искаме целувка! Зле. Отвратително. Усещането беше ужасно. Чушките бяха много люти. Самата консистенция в тях беше много гъста и се прегущаше много трудно. До сега никога не съм яла люто. За първи път ям люти чушки. Само ще ям за напред вече. Следващата красавица, която трябва да преглътне нашите 3 чушки, е принцесата Ру. Ру, как се чувстваш? Не знам, добре. Някога да си лапала толкова люти неща. Ами, не по принцип. Не ям люто. Добре, Ру, видя какво се случи с Лин. Готова ли си? Да. Няма да се откажеш? Не. Окей. 3, 2, 1,
Старт! Трябва да има наистина голямо темпо. Под 3 минути и 54 секунди. Минутичко е, нали? Сигурно ужасно. Горе всичко. Доколкото виждам, нещо започна да ставаш нервна. Много добре. От крак на крак. Много добре. Трепери ти брадичката, ядеш доста лакомо, бих казал. Опа! Внимавай да не повърнеш. Рус, само още една чушка ти остана. Дори бих казал половин чушка. Момичета, не знам вие как гълтате, но тя се справя по възможно най-добрият начин. Гърбо и гълта най-бързо. А ти откъде знаеш? От личен опит. Да, 3 години съм била с нея. Искам да отвориш уста, когато глътнеш. Рупол, гълтай бързо. Браво, Рупол! Ти постави наистина едно превъзходно време. 1 минута и 19 секунди. Yes. Лин, ти май се лигавиш прекалено много. Тя искаше да ни е страшно, за да си мислим, че е страшно и да се откажем. Ру, ти си като един истински мъж. Справи се превъзходно. Мерси. Мъжкарана. Мъжкарана, Все пак мъжкарана. душевно съм мъж. По принцип аз много мразя люто. Още като видях чушките, които сте ни подготвили, мислех да се откажа, но си казах все пак за какво съм дошла тук. Доволна съм от себе си. Момичета, готови сте за следващия участник? Добре, това ще бъде Дейзи. Дейзи, ти си много близко до чушките. Как мислиш, че ще се справиш? Надявам се по-добре от нея. Добре, ако искаш със сигурност да продължиш напред, ще трябва да подобриш времето от 1 минута и 19 секунди. Подготвим твоята порция. 1, 2. Обаче ти не ме обичаш, сложи ми най-големите чушки. За първи път виждам жена да се оплаква от големия размер на чушките. Готова ли си? Ми да. Добре. 3, 2, 1. Старт! Ако ги изядеш за по-малко от 1 минута и 19 секунди, със сигурност продължаваш напред към третото изпитание. Затова гълтай, гълтай, гълтай! О-о, май стана нещо лошо. Какво се случи? Нещо блокира ли? Лютичко ли е, майче? Опа! Повърни, откажи се. Не знам, но очите ти се насълзиха. Да, бе, върни го. Много е гнусно. Дъвчи. Ух! Очите ти наистина се насълзиха. Може ли да заплачеш? Надявам се, че няма да е заради мен. Хайде, по-бързо, бавиш се! Давай! Ух, внимай да не повърнеш. Ако повърнеш, трябва да го изядеш пак. Хайде, Дейзи, можеш да го направиш. Браво! Сега трябва да глътнеш и да ми покажеш, че нямаш в устата си нищо. Браво, стоп! Тази сълза я подарявам на теб. Твоето време е точно 1 минута и 50 секунди. Браво. Това означава, че Рупол със сигурност продължава напред към третото изпитание. Браво, как се чувстваш? Страхотно. В първия момент мислех да се откажа, но реших, че мога да се справя. Опитах и успях. В първия момент почти нищо не усещах, след като отхапах. Беше много гадничко. Много сухо и нямаше как да се преглътне лесно. Следващата, която ще пробва нашите чушки и ще видим как ги гълта, ще бъде Дебора. Това си ти! Сега ще проверим колко ти е дълбоко гърлото. Готова ли си? Да. Добре, заповядай отсам. Дебора, последни думи? Без думи. Добре. 3, 2, 1, старт! Приятен апетит. Как хрупката обаче, като кисели краставички. Тя е врачанка, за нея не е проблем. Как е? Това означава ли, че се отказваш? Просто нямаш думи. Не прекалявай, ще се развалиш фигурата. Ако трябва... Дебора, бавиш се! Давай! Не си длъжна да ги заяждаш, не дей. Яш по-бързо. Иска да отпаднеш. Можеш да го преглътнеш. Все още имаш шансове. С всяка следваща секунда обаче те намаляват. До тук 2 минути и 10 секунди.
Хайде, Дебора! Отмия цялата направо. Трудно ли? Гълтай, гълтай, гълтай! Край! Твоето време е 3 минути и 4 секунди. Което означава, че Дейзи, ти със сигурност също продължаваш напред към третото изпитание. Браво! Ти как се чувстваш сега? По-добре ли си? Заслужаваш ли си да изядеш тези чушки? Да, мога даже още една. Имаме една много неприятна новина. Каква е тя? Лин отпада със сигурност от страх и трябва да се прибере самичка в къщи. Съжалявам, благодаря ти за твоето участие и всичко добро. Не спирай да се усмихваш. Мерси. Чао. Чао. Аз съм победителката, въпреки че не спечелих, защото съм една от най-красивите травеститки в България. Пожелавам всички бъдещи участници да го направят интересно и провокативно. Елза, покажи ми какво означава скорост. Покажи ми как гълташ люти чушленица. Няма ли да ме питаш дали не се отказвам? Аз не мисля, че ще го направиш. И все пак отказваш ли се? Подмами ме с нещо. Добре, 3, 2, 1, старт! Внимавай с миглите. Помни! Не бързи, имаш време. Да вдъй спокойно. Ще се задавиш. Ако питаш мен, подобри дори рекорда, който постави Ру. Покажи, че си най-добрата! Ще се задавиш ли? Айде де. Полека, Дойде ли лютото? Забележете как започнаха да й треперят хубавите миглички. Те вече не, ще се ти се намокват, ще разплака. паднат надолу спокойно. Хайде! Кога изяде чушка и половина? Ти си факир направо. И тя магиосница просто ги крие в ръкава. Човекът ти догледа направо му се дояжда. Сигурно и тази сълза ще подари на За мен ли плачеш? Спокойно, аз съм тук, ще остана. Колко много мъка има по този свят, Боже. Елза, когато готвиш всичко, ме погледни и си отвори устата. Стоп! Браво! Нов рекорд! Точно 1 минута и 8 секунди! Царицата Елза пари ни говори. Искам да ви кажа, че ми ври всичко. Като чух какво има вътре и си казах, няма смисъл, отказвам се. Като видях Лина, колко време ги дъвка, а пък тя по принцип е свикнала да работи с устата, нали? Все едно са ти вкарали бутилка газ с пропан-бутан и са ти я запалили в гърлото. Елза, браво ти! Със сигурност продължаваш напред към третото изпитание в страх. Дебора, за съжаление обаче успехът не означава, че ти отпадаш и трябва да си тръгнеш. Благодаря за твоето участие и всичко добро. Чао. Чао. Определено съжалявам. Надявах се да стигна до края. Искам да спечели Ру. Тя ми е лична приятелка. Обичам и аз към много. Но Елза е доста силен претендент и битката ще е много сериозна. Скъпи дами, уважаеми красавици, виждам много сълзи във вашите очи, но това предполагаме от радост, защото всички вие продължавате напред към третото изпитание на страх. Сега предлагам да се махаме от тук и да разберем какво ще ви очаква утре. Искам сладоле. Дебора Море права. Те са 3 мъже в женски дрехи и битката между тях ще е безмилостна.